Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днес съм ви подготвила една изключително приятна рецепта, а именно тази чудесна разядка с варени яйца. Може да я сервирате във всякакви комбинации. Аз лично съм избрала с препечена филийка хляб. Изборът е ваш. Няма да губя време, а директно преминавам към рецептата. Рецептата е изключително лесна, като започваме, като си размачкваме поначало повредените яйца, които сме сварили, не сме успели да обелим като хората. И по този начин ще ги оползотворим по най-добрия възможен начин. Прибавяме ги в купата, след което към тях прибавяме също така и крема сиренето. Към тях прибавяме и майонеза, 2 супени лъжици горчица, както и 2 супени лъжици сок от кисели краставички. След което с помощта на пасатор започваме да разбиваме нашите продукти. Продължаваме по този начин, докато не получим една еднородна смес. Към сместа прибавяме и сол на вкус и мъничко черен пипер отново на вкус. Накрая към получената смес прибавяме нарязана наситно кисела краставичка и разбъркваме добре. Ами това е то. Днес ви показах една изключително лесна и приятна рецепта. Ето един от начините, по който може да я консумирате, върху прясно изпечена филийка хляб. Невероятна комбинация. Намазвате и хапвате с удоволствие. Надявам се, че това бързо и лесно предложение ви е харесало и ще си го приготвите. Ако е така, то моля ви се, харесайте видеото, коментирайте под него и разбира се, ако вече не сте абонат на канала, абонирайте се. Благодаря от сърце, довиждане и до нови срещи!